Драги зрители, добър вечер от националния ни стадион Васил Левски в столицата. Ще наблюдаваме в пряко предаване на българската телевизия последната среща в нашата квалификационна група за европейско първенство между отборите на България и Румъния. На стадиона присъстват малко повече от 10 000 българи и 2-3 000 румънски почитатели на футбола дошли да окоръжават своя отбор. В нашата група преди този последен матч начало е състава на Шотландия с 11 точки и 14 на 7. Швейцария 10 точки, Румъния 9 точки, 12 на 6, България 8 точки, 14 на 7. Български отбор няма никакви шансове за първото място. Единственото, което осигурява участие на финалите едната година в Швеция, но той ще бъде арбитър между Шотландия и Румъния. При наша победа е при равен матч и при победа на румънците с 1 на 0 финалист ще бъде Шотландия. При победа на румънците с 2 на 1 всичко между Шотландия и Румъния ще бъде равно и Румъния ще се класира, защото е вкарала гол. Гол на шотландска земя. Това е третия или четвъртия показател. Вие чухте с нощи в посвета и у нас Димитър Пенев, както и преди това в спортен екран. Тази сутрин Христо Стоичков в Добър ви ден. Българските футболисти имат намерението да играят като истински спортсмени. Всички заявиха, че не може и дума да става за някакви договорки между двата футболни съюза на Румъния и на България по отношение на този резултат. Впрочем, да ви напомня, ако все още някой от вас не знае, че вчера нашите младежи загубиха от румънците, които трябваше да победят с 4 гола. И това опроверга всички, които правеха намеци, че може да има двойна игра между България и Румъния на футболното поле. А сега видяхте първия опасен удар към вратаря Михайлов. Това е Хаджи. Активно започват румънците, те нямат никакъв друг изход. Ето и съставите, българите в червено, зелено и бяло. Вратар, капитана на отбора Михайлов, 2 Купчев, 3 Раков, 4 Киряков, 5 Николай Илиев, 6 Янков, 7 Костадинов, 8 Стоичков, 9 Пенев, 10 Сираков и 11 Балъков. Гостите от Румъния. На вратата Лунг, 2 Попеско, 3 Монтяно, 4 Съндой, 5 Лупеско, 6 Георги Попеско, номер 2 е Адриан Попеско, 7 Лъкатуш, 8 Събъло, 9 Радочойо, 10 Хаджи и 11 Матеут. Румънски отбор изцяло в жълта спортна форма. През първото полувреме български отбор ще напада вратата наляво на вашите екрани. Главен съдия на матча Петър Микелсен от Дания. Тези от вас, които внимателно са наблюдавали матчовете миналата година на световните финали в Италия, си спомнят, че той беше един от арбитрите там. Негови помощници Сьоренсен от близката страна на терена и Лам Беки, тримата от Дания. Дежурен наблюдател на Европейската федерация по футбол е холандеца Йо Ван Марле, президент на Холандската федерация и ковчежник на Европейската федерация по футбол. Преди мача пак разговарях с треньорите Димитър Пенев и Красимир Борисов, които потвърдиха, че българите ще играят с всички сили за един добър резултат в този матч. Помолих Христо Стоичков, който винаги е давал прогнози за резултата, да каже как ще завърши той.
не каза никакъв резултат, а само това, че българския състав няма да загуби. Разбира се, при една победа или при равен матч българите ще получат добра оценка от цялата европейска преса и аз вярвам, че те ще играят добре. Срещата, освен от българската и румънската телевизия, се приема и от BBC и ще бъде показан подробен репортаж тази вечер, главно за шотландските почитатели на футбола. По отношение на нашия състав никакви изненади. Това са играчите, които видяхме в мача срещу Сан Марино, предишната квалификация, всички до един. Очевидно това е отбора. Може би и с попълнение. Пенев не един път е казвал, че вратата на националния отбор е отворена за всеки, който е в добра форма. Това ще бъде гръбнака на отбора, на който ще се разчита за предстоящите световни квалификации идната година. Знаете, че жребия е на 8 декември в Madison Square Garden в Ню Йорк. И аз се надявам, че българските приятели на футбола ще могат да видят в пряко предаване тази церемония в рамките на нашата спортна програма Маратон на 8 декември. В румънския отбор до номер 4 са играчи от местни отбори. По-нататък всичките са така наречените чужденци. Знаете, че миналата година Румъния се представи много добре на световните финали. В Италия и повече от тях се продадоха и то добре. Капитанът Хаджи е от който сега има топката. Реал Мадрид. Лъкатош, другия известен румънец. Испанския Овиедо. Сабъло, номер 8. Фейнорд. Радочойо, номер 9, Верона. Матеут, номер 11, Сарагоса. Пети номер, Лопеско, Байер Леверкузен и така нататък. Балъков позволи да му бъде отнето топката. Пенев и Балъков. Сега Матеут я загуби. Монтяно. Първият двобой в Бухарест, ако не се лъжа, на 17 октомври миналата година. 3-0 за България. Най-хубавата наша победа като гости. С голове на Сираков и на Николай Тодоров. 2. За почитателите на статистиката мога да кажа още, че в София нашия национален отбор не е побеждавал румънски от 1960 година. 2-1 квалификация за Олимпийските игри. Киряков към Стоичков. Да ви напомня, че в последния кръг от испанския шампионат Стоичков победи Киряков с 4-0. Ла Коруня, Барселона 0-4 и отново аплодисменти за Борислав Михайлов, който играе за 56-ти път днес с националната фланелка. Ето още един път този изстрел и хубавия рефлекс на Михайлов след удара на Хаджи. И сега спокойно Михайлов има топката. Статистическите данни, които ще чувате, вярвам не толкова често по време на нашето предаване, са ни предоставени от колегата Димитър Поп Димитров в съвсем близкото минало, един от изтъкнатите футболни журналисти на вестник Спорт. Стоичков ще вземе ли или не топката? По-бърз е играчът с номер 5, това е Лопеско. И нарушение с
свободен удар за румънския отбор. Някоя от квалификационните срещи за световно първенство, които ще играе нашия отбор от есента на 92-а и цялата 93-та година, ще бъде 500-ния му матч. В сегашните 494, 179 победи, 123 равенства, 192 загуби, голова разлика 757 на 790. Както виждате, отрицателен баланс, който се дължи главно на загубите в първите 5-6 години в срещите на нашите национали, когато те са правили своите първи стъпки на международното поле. Стоичков, Пенев, много хубави отзиви за играта на Пенев в последните 3-4 мача на Валенция. Сега един пробив на Костадинов, е спрян край на наказателното поле. Емил Костадинов, нападателят, може би най-силният нападател на Порто от Португалия. Оказа се, че няма нарушение. Не е видял съдията Микелсен от Дания. Ъглов удар, Киряков ще изпълни. Добре се намеси в играта Янков, но не намери топката. Десет минути и половина изминаха от началото на срещата България-Румъния. Последен квалификационен матч на втора група за европейския шампионат. Голове няма, 0 на 0. От това, което се наблюдава до този момент, е видимо какво е заръчал Димитър Пенев на нашите футболисти. Хубчев на десния фланг се занимава предимно с Матеуц. Киряков има грижата за Лъкатуш. В средата на терена и Янков е най-често близост до Сабъл. Адриан Попеско, играчът с номер 2 в състава на Румъния, явно пък има поръка от Мирча Радолеско да се занимава най-вече с Стоичков. Топката е Хаджи и сега Лъкатуш. Слабо центриране. Около 2500 души са румънските туристи на трибуните на стадион Васил Левски. Когато Николай Колев ви каза, че българският национален отбор играе днеска 495-я си матч. Искам да ви кажа и още нещо. 39-ти път срещу Румъния. Нито един друг съперник нашите национали не са срещали по-често от състава на Румъния. До този момент 10 победи за България, 6 равни мача и 22 загуби. 54 на 77 гола. 23 гола в полза на румънците. Си
сега Киряков. И възможно за Балъко центрира. В хубава позиция там беше Наско Сираков. Костадинов. Малко се увлече Мунтяно. Хубава беше тази комбинация, но трябва малко повече да се търси изненада в действията. Много бързо се ориентират румънците в защита. Този път може би трябваше да свирне съдята Михелсен за нарушението срещу Любослав Пенев. СБО. Преследва го Янков. Георги Попешко. Наляво към Сандой. Лъкатош. Киряков отне. Костадинов. Срещу него Лупешко. Пенев. Не е адресирано между Стоичков и Киряков. Изтича 15-та минута, голове няма 0-0. Георги Попешко не бърза към вратаря Лунг. Лунг изтича, за да изпревари Стоичков. СБО. Много хубава комбинация, много хубава комбинация. И СБО в 16-та минута е 1-0 за Румъния. Има сигнал обаче на съдята за засада. Това е съдята Сьоренсен. Явно ще има разправи. На повторението ще се види точно какво е положението. Играчът, който беше вляво от СБО, според мен беше в абсолютна засада, пасивна може. Имаше основание съдията, според мен, не знам ти как го виждаш. Внимавайте сега в линията на наказателното поле. Ето, по-напред е този играч, който беше в дясно от СБО, който получи топка. Заслужава да се види още веднъж. Двойно подаване. Събъл влиза и ето го играча, който е в засада. Явно се вижда, няма защо да се сърдят румънците. Пенев. Стоичков. Но независимо от това, че имаше засада, голът стана точно в момент, в който казах, че е малко реха на нашата защита. Ето и сега пак грешка на защитата и браво, браво на Михайлов. Но съдята Михелсен видя нарушение на Михайлов и Дуспа. Минутата е 18-та. Дуспа за нарушение на Михайлов. Съдиите според мен традиционно свират такива дуспи. Още един път ще помолим режисьора Георгиев, може би след изпълнението на дуспата да даде нарушението. Според мен... При всички случаи Михайлов търсеше топката. Хаджи изпълнява. И браво Михайлов, правдата да стържествува, мога да кажа. Тъй като много добре се видя при повторението, че нямаше умишлено нарушение на
Боби Михайлов. Достил на голям вратар, не се хвана на финта на Хаджи. Михайлов. Понякога самочувствието е много лош съветник, а Хаджи не може да се оплаче от липса на самочувствие. Деветнайста минута на срещата, 0-0. Ето го Хаджи на екрана. От тук нататък ще видим колко голям играч е той, дали ще преодолее тази психологическа криза, която непременно трябва да настъпи. Добре игра сега, намери Матеуц. Отново Хаджи. Пенев. Наско Сираков, добре Наско Сираков. Вдясно в него е Костадинов, Наско закъсня да му подаде Стоичков. Хаджи. Сабао. Лопеско наляло. И отново много висока оценка за Боби Михайлов. Но тук веднага трябва да се каже, че Раков не трябва да пази в позиционно да пази в нашето наказателно поле. Там е необходимо плътно покритие. Сандой. Георги Попешко. Почти всички функции на полузащитата иска да поеме Хаджи. Няма топка в нападение, която да не минава през него. Стоичков върна на Михайлов. Янков Киряков. Стоичков. Разбира се, че нарушение, разбира се, срещу Балаков. Не бе затруднен Лунг. Ето къде се е върнал Чак Хаджи. Събъл. Левият защитник Сандой. Балъков създаде е това напрежение. Сгреши просто в защита. Пенев трябва да играе изтеглен напред. Костадинов, Стоичко до центъра, в ляво от него Сираков. Костадинов загуби. Лъкатуш беше този, който влезе. Сега Хаджи. Доста опасно нападат румънците. Костадинов.
Хадсън дойде срещу него. Три минути изминаха. 0-0. Има нещо, което не върви особено добре в играта на българския отбор. Комбинациите са многоходови. Никакви изненадващи действия, никакви влизания по фланговете. Имаме толкова силни футболисти, които могат да вършат тази роля. И Костадинов от дясно, и Стоичков от ляво. Ето това имах предвид, когато казах изненадващи ходове, такива влизания. Любослав Пенец се изтеглил малко назад. Оставили функциите на водач на нападението на Наско Сираков. Янков, Бълъков, нарушение срещу Бълъков на Георги Попеско, тръгва Стоичков, Бълъков и сега вече всички наши състезатели са покрити. Пряк свободен удар, но около 1 метър от чертата на наказателното поле. В толкова чиста позиция до този момент не сме излизали. 26-та минута. Стената е близо. Това показва Стоичко в момента. И отново Лунг не бе затруднен. Георги Попеско. Матеуц. Сандой. Тежко ще бъде на Хупчев, ако Сандой и Матеуц играят толкова активно в зоната на лявото крило. Сега Лъкатуш. Триколо върна. И ударът беше на Адриан Попеско. Играчът с номер 2. Мисля си, че срещата до сега би трябвало да получи не лоша оценка. Нашите започват много енергично, за жалост не осъществяват крайната фаза на атаката по-силно и резултатно. По същия начин започнаха и срещу Италия, може би си спомняте великолепната комбинация Пенев-Костадинов и отличния гол от вратата на Дзенга.
Разбира се, защитниците трябва да играят много внимателно. Там се получават доста пробойни в зоната на Хубчев. Трябва добре да се подсигуряват Николай Илиев и Раков. Няма съдийски сигнал, но и Костадинов не спря тази топка както трябва, за да отбележи първия гол. Да елиминира съпротивата на високия близо 2 метра Лунд. И разбира се, много по-бавно подвижен от нашия Емил Костадинов. Не бих искал да съм на мястото на румънските почитатели на футбола, които се зарадваха при първия гол, който беше отменен за засада. Очакваха навярно с надежда и по-точно изпълнение на Хаджи, но нашия вратар Михайлов в тези минути беше великолепен. Румънците според мен показват силните страни на своя футбол. Те играят бързо, когато трябва твърдо, умеят да поддържат една висока динамика в играта, комбинация. Ето сега вече няма за какво да бъде отменен този гол. Защитниците, казах преди малко, всички могат да бъдат обявени за виновни в този гол. Много лесно позволяват да се осъществяват румънските комбинации. И Лъкатуш, играчът с номер 7, който чието участие беше под въпрос заради контузия. Спомняте си го от матча миналата година между отборите на Румъния и Съветския съюз, вкара 2 гола във вратата на Десаев. Ето виждате сега как не е подсигурено нищо. Сам срещу Михайлов Лъкатуш не пропуска. Това е много неприятно. В 29-та минута резултатът е 1-0 за гостите. Още не е нищо. Еднаква голова разлика имат вече Шотландия и Румъния, но румънците в момента са с гол по-малко. Нищо особено не е станало. Българите трябва да играят с висок дух, много сериозно и особено в защита, в която се получиха много пробойни. Много пробойни се получиха в тези минути. Сега Балъков има топката. Балъков надделя Адриан Попеско, играчът с номер 2. Ъглов удар ще изпълни, за нашия отбор ще изпълни Стоичков. От дясно на вратаря Лунг. Никакви проблеми за върлината Лунг. И сега възможност за самостоятелна изява на Радочойо. Великолепно намира на десния фланг Хаджи. Срещу него е Киряков. Хаджи, още по-добро продължение към Лъкатуш. Добре, че той сбърка. Виждате колко динамично и как точно се развиват румънските контри. Добре е да се мисли за атака, хубав е нападателния футбол, но най-големите успехи се постигат от отборите, които имат непробиваеми защити. Преди малко Лъкатуш вкара 78-я гол в нашата врата в мачовете между България и Румъния, които датират от 25-та година. Хаджи малко си приличат по маниерна игра Хаджи и Стоичков и двамата в двата най-силни отбора на Испания, Реал и
Барселона. Връщат се далеч назад, където подхващат атаките на своя отбор, разчитат на добрите си подавания, за да извеждат в добри позиции своите партньори. Хаджи, между другото, е много известен майстор на тази игра. Не случайно беше ангажиран в Реал Мадрид. Чест за всеки футболист е да бъде покарен в мадридския Реал или в Барса. По 7 гола в актив за Шотландия и Румъния, но румънците са отбелязали един гол по-малко до сега. Балъков, Янков, Пенев, търси Сираков, не получи топката Сираков, Балъков. Доста индивидуално се опитва да играе Балъков, позабавя доста бързината, с която би трябвало да се развиват акциите на българските футболисти. Пенев ще изпълни свободния удар. Топката не стигна до Стоичков. Засада не повече от 3-4 метра на Радочойо. Радочойо, може би си спомняте отличната му игра миналата година на световното първенство. Сираков към Янков. Надясно Хупчев, до него е Костадинов. Веднага получава топката. Костадинов добре се освобождава. Костадинов решава да изненада Лунг. От около 21-2 метра по диагонала. Не е толкова лесно. Аут. Би могло да се пожелае и малко по-добро взаимодействие в атака. Иначе можем да сме доволни от темпото, с което се развива играта. Киряков срещу играчът с номер 2 Адриан Попеско. Засада. Тридесет и седма минута тече на квалификационната среща за Европейско първенство България-Румъния, която ви показваме в пряко предаване на телевизията от София. Стадион Васил Левски. 1-0 за гостите с гола на Лъкатуш в 29-та минута. Ето отново зоната на Петър Хупчев е празна и пак само великолепния рефлекс на Боби Михайлов спасява нашата врата от второ посещение. Наистина трябва да са благодарни на Боби Михайлов, неговите колеги от защитата, пък и всички други от нашия отбор за това, че резултата до сега е само 1-0 за румънците. Трябва да вземе някакви мерки Пенев по отношение на стабилизиране на нещата в десния фланг на нашата защита. Пенев. Балъков. Добре затварят пространствата пред вратата на Лунг. Ето и трябва да се съгласим с мнението на Ексеров. Сега като видяхме това, което направи Пенев в зоната на лявото крило, трябва много по-често да се атакува по фланговете, защото имам чувството, че Попеско Адриан с номер 2 и Съндой с номер 4 не са толкова непреодолими.
близо 39 минути, 1-0 за Румъния срещу България. Спомням си последната ни победа на Софийска земя 60-та година. Квалификация за Олимпийските игри в Рим. Беше също много нервна обстановката. Стоян Ормандиев беше почти непрекъснато на пистата. Ковачев и Димитър Йорданов Кукуша отбелязаха, мисля, по един гол, за да отиде в Рим българския отбор. Това беше една сложна квалификация. В нея участваше и олимпийския състав на Съветския съюз. Сираков назад към Хупчев. Ето това, което най-много ме безпокои, е почти безпрепятственото навлизане на румънците в нашата половина и така, че леко стигат в близост до Михайлов. Въобще трябва някакви стабилизационни мерки да предприеме треньора Димитър Пене. Балъков, кой кого фаулира, не е толкова ясно. Имам чувството, че Балъков е прав, когато оспорва решението на Микелсен. Защото в първите моменти на това стълкновение нарушението беше срещу Балъков. Стоичков трябва малко по концентрирано да действа, по-точно също. Раков, пак той ще отбие с глава. Това е Янков към Киряков. Хаджи. Режисьорът на Румънския футболен театър. Пет минути до края на първото полувреме. Това, че румънците ни водят с 1-0, не бива да ни очудва, ако се върнем в тези 40 минути назад. Трябва да признаем и по-добрата организация, и най-важното, по-добрата мотивация на отбора. Съсредоточени футболисти, знаещи какво искат. Стоичков. Удар на Пенев. Неприятно е това, че много лесно осъществяват в нападение своите замисли румънците. Иначе в средата на терена може да се каже, че поддържаме някакво равновесие. Нападателите ни са длъжници. Илиев потърси. Костадинов неточно. Янков, Балъков. Тръгна Киряков в ляво. Балъков в центъра. Все пак потърси Киряков. И ъглов удар спечели Киряков. Стоичков. Хубаво изпълнение на Ники Илиев. По този начин отбеляза гол на Сан Марино. Хаджи влезе на скорост. Добре, че не пое хубаво топката. Жив на играта Стоичков.
Наско Сираков бе този, който атакува вратаря Лунг. Лопеско Сандой. Стоичко хвърля. И отново той. Към Сираков. Струва мисля, че от нападението ни най-инертен до този момент е Пенев. Георги Попеско. Много грешки в подаванията допускаме. Хаджи. Сега Попеско сгреши. Засуети се Емил Костадинов. Балаков. И отново възможност за центриране. Далечен удар на Купчев. Няколко секунди, за да измина 45 минути от началния съдийски сигнал. Играта бе спирана. Можем да очакваме минута-две продължение от страна на датския съдия Микелсен. Необходима ни е тази почивка. Необходими са за играчите ни на пъстията на Пенет. На пистата е колегата Петър Василев. Да видим дали ще може да получи няколко думи от нашите футболисти или треньори долу. Да, Димитър Пенев беше коректно обещан и това интервю, впечатленията ви от първото по време. Мисля, че до този момент от първо. След едно много силно полувреме от страна на нашите съперници. 1-0 за Румъния. Гол майстор Адриан Попеско в 30-та минута. В суматохата и при голямото ни нежелание да видим топката в нашата врата. Не видяхме точно кой отбеляза гола. И двамата треньори Димитър Пенев и Мирче Радулеско не направиха промени през почивката. Ето още веднъж съставите на двата отбора. България. Акция на Стоичков. България Михайлов, 2 Хубчев, 3 Раков, 4 Киряков, 5 Илиев, 6 Янков, 7 Костадинов, 8 Стоичков, 9 Пенев, 10 Сираков, 11 Бълъков. Румъния на вратата е Лунг, 2 Адриан Попеско, 3 Монтяно, 4 Сандой, 5 Лопеско, 6 Георги Попеско, 7 Лъкатош, 8 Сабъло, 9 Радочойо, 10 Хаджи, 11 Матеуц. Съдейска бригада от Дания с главен съдия Петър Михелсен. С Николай Колев през първото полувреме ви обръщахме внимание на това, че нашата защита е доста рехава. Дава свобода на действие на бързите румънци, бързо комбиниращите румънци. Не бива да се очудваме и на това, че Пенев потърси точно там причините за неудачите на българския отбор през първите 45 минути. В атакуващите действия на Николай Илиев и опраздане на зоната пред Боби Михайлов. Ако говорим за българския състав, веднага трябва да кажем, че това може би е най-доброто, което може да излезе на терена. Стоичков. Може, разбира се, да се поспори за мястото на Николай Илиев. Още по време на матча с Сан Марино обърнахме вниманието ви върху факта, че Николай Илиев
в последната година играе само в националния ни отбор. Хаджи в зоната на лявото крило. Лупешко. Отново Хаджи. Че защитата ни не е добре, се видя от всички, но искам да обърна вниманието ви върху играта в средата на терена, където само усилията на Балуков не са достатъчни. За съжаление, както разбрах преди мача, пристигналия с толкова премеждия Георги Йорданов не можа да шутира Сираков. Георги Йорданов е неразположен и просто не може да го използва в стартовете 11-торка Димитър Пенев. На Матеуц бе отнета топката. Пенев. Не точно, опита се да потърси Стоичков. Хаджи. За мен, безспорно, Хаджи е играчът номер едно между 22-мата на терена преди почивката. Разбира се, ако изключим отличната игра на Боби Михайлов, не само с спасената дуспа, изпълнена от Хаджи, но и с останалите си действия. Киряков и засада на Костадинов. Матиус бе блокиран в последния момент от Янков. Виждате Пенев, който е трябва да е острие, как се връща назад, за да изнася топката. Това, което е работа на халфовете. Златко Янков играе доста дефанзивно. Може би, защото има и задача да пази Матиус. Раков затрудни Киряков. Песко. Радочово бе тръгнал в атака, не получи. Хаджи надясно към Адриан Попешко. Освен усилията на Балуков, струва ми се, че не можем да отличим нищо друго в играта на български отбор. Стоичков не е този Стоичков, който познаваме. И Наско Сираков, и Любослав Пенев се загубиха. Останал сам срещу вратаря Лунг. Костадинов пропусна най-доброто ни положение през първото полувреме. Матеуц. И отново Матеуц. Ето от нищо как става нещо. Продължава грешките ни в защита. Добре.
рече Хупчев, в последния момент успя да изчисти. Много добре знаят цената на втория гол футболистите на Румъния. Още веднъж ще ви припомня това, за което стана дума в началото, при победа с 2 на 0 или 2 на 1 и по-голяма. Румънците са тези, които ще се класират за финалите на Европейското първенство в Швеция през следващата година. Ние може и да загубим този матч, но трябва това да стане достойно. Все още българският отбор според мен не е разкрил даже една четвърт от своите възможности. Интересно дали Николай Илия ще може да продължи играта. Има записан резервен централен защитник Димитър Младенов. Падна и ентусиазма на зрителите на трибуните на стадион Васил Левски. Това, което достига до вас, е от страна на румънските туристи. Нашата публика млъкна. А може би точно сега трябва да се окуражи българския отбор. Пенев. За втори път Лунки излиза предвидливо. Костадинов получи от Хупчев. Сираков забави се от него Хаджи. Янков наляво Киряков. Излезе да се загрява Димитър Младенов. И ето го изравняването. Един на един. 56-та минута. Още една с повторението. Костадинов и тук. Наско Сираков изравнява 56-та минута. Всеки момент ще бъде извършена и смяната. Но ето само едно потвърждение на това, което говорихме преди почивката. Малко по-активно влизане в зоната на дясното крило, центриране, където знаят да търсят места и Наско и Любо Пенев, и резултатът е изравнен. Наско Сираков е един на един. България-Румъния е един на един. Това бе 55-я гол от страна на българските нападатели във вратата на румънския отбор. Хаджи е на тревата. Нарушението бе на запрян Раков. Николай сега се диша малко по-спокойно и публиката живна. Диша се по-спокойно, но нашите трябва да се борят геройски по целия терен, тъй като един гол за Румъния ще означава класиране. И
независимо от всичко в този матч, ние нямаме за сега право на никакви, кой знае какви съмнения и прочее. Но въобще мисля да не се занимаваме с тази история. Няма да се посрещне много добре в европейската футболна преса и в сред европейската футболна общественост. Между другото, в много деликатна позиция нашия отбор, защото какъвто и да е резултатът, ще бъде облагодетелствана или Румъния, или Шотландия. Да, но поне половината от приказките секнаха, след като младежите ни загубиха вчера на стадион ЦСКА. Да, ставаше дума за двойната комбинация. А не победиха с очакваните 4 гола разлика. Вижте какво, колега Ексаров, когато загубихме тук от Швейцария, а и при реми сега при една победа щяхме да сме до година в Швеция, никой нищо не изрази, кой знае какви съмнения и прочие. Всички съжалявахме, че така леко допуснахме швейцарците в самия край на матча да победат. Както ние спечелихме в Букурещ прекрасната си победа с 3-0, няма нищо чудно. Още повече, че румънски отбор е много добре организиран и чак сега виждам в началото на второто полувреме малко по-добре ориентирана игра в атака на българите. Дай Боже така да продължава. Ето сега Микелсен. Не знам дали имаше основание да подмине това нарушение. Между другото, никак не е чудно играта в центъра на нашата защита да се стабилизира, тъй като Раков, играч с номер 3, и Младенов с номер 13 са от един и същи клуб. Много добре са се синхронизирали помежду си. Нарушение на номер 5 Лопеско срещу Янков. Смяна ще направи Мирча Радолеско. Домитреско с номер 18. Играта ще напусне, така както виждам, Лъкатуш. Знаете, имаше много съмнения по неговото участие поради контузия. Не личеше много да е контузен преди почивката, но така или иначе явно има контузия, която не му разрешава да продължи да играе. Лъкатуш с номер 7 напусна играта и на негово място Домитреско с номер 18. Николай каза, че в много деликатно положение е българският отбор. При всички случаи обаче смятам, че при един добър резултат за нас, независимо, че това би облагодетелствало шотландците, футболна Европа ще приеме като по-спортсменски резултата. Съгласен съм абсолютно, че всичко може да стане във футбола. Не случайно BBC ще излъчи репортаж, приема целия матч, и не случайно футболна Италия още тази вечер ще бъде запозната с картината от стадион Васил Левски. Значи, че има интерес към този двубой. Между другото, нека да напомним, че днес се играят две много важни квалификации късно вечерта. Белгия, Германия, много тежко изпитание за германците, които ако не победат, може би няма да бъдат финалисти. Португалия, Гърция, ще бъде интересно поведението на гръцки отбор, тъй като при победи в трите мача, които му остават, той ще се класира на финалите за сметка на Холандия. На 4 декември е матча Гърция-Холандия, но много важен ще бъде резултатът тази вечер между Португалия и Гърция. Между другото, така ще ми се да виждам, че се поразвали малко стройността на играта на румънците. След принудителната смяна, която направи нашия старши треньор Димитър Пенев, той има резерви за подкрепление в средата на терена. Между играчите до него на скамейката са и Георги Йорданов,
който пристигна от Испания също така, и Илиян Илиев. Не е никак чудно да поизчака малко, да види как се развият събитията на терена. Между другото, след 63 минути игра, резултатът е 1-1 с головете на Адриан Попеско и Наско Сираков, който играе днес 41-и матч с националната фланелка и отбеляза своя 15-ти гол за националния ни отбор. Хаджи не можа да спечели и корнер. Много големи са възможностите и на Костадинов, и на Пенев, и на Стоичков. Дай Боже да се разиграят в оставащите 25-6 минути до края на този матч. Костадинов ще получи топката. Костадинов добре се освобождава. С кого ще комбинира? С никой. Решава да шутира. Сега с глава продължава. Чувате така свирките на част от публиката. Едва ли имаше някакво основание Микелсен да отсъди това, което ни се иска на всички. Хаджи. Георгие Попеско. Това е Хаджи. Много обича Хаджи топката, непрекъснато иска да играе с него. Виждате какъв слалом на играчът с номер 11. Матеоц пак така леко преодоля толкова много играчи в нашето наказателно поле. Виждаме и повторението за радост. За радост, ъглов удар. Ъглов удар от ляво на Михайлов. Златко Янков изчисти с глава. Матеуц. Добра игра на Хупчев. Костадинов към Пенев. Не трябваше да се бави веднага. Можеше да продължи атаката към Стоичков. Киряков доста рисковано. Родочойо не беше толкова далеч от Михайлов. Виждам, че още един играч с жълт екип е готов за игра. С номер 15 Тимофте, познат ли също от финалите на световното първенство в Италия. Преди малко започна да загрява и Георги Йорданов. Тимофте би трябвало да си го спомнят българските приятели на футбола от матча осмина финала между Ейре. Двама души в засада. Ейре и Румъния. Тимофте беше този, който пропусна да отбележи гол от Дуспа, след като бяха играли 120 минути. И ирландците спечелиха, за да станат четвърт финалисти. Четвърти номер излиза. Това е Съндой. Румънският треньор съвършено правилно постъпва. Според мен трябва да се рискува. Трябва повече атакуващи играчи от гледна точка на румънците. А чака време, за да извърши смяна и Димитър Пенев. Вече е на терена Георги Йорданов. Играта ще напусне Сираков. Сираков, хубав удар и Марико Шетак. Как не мина над
20-30 сантиметра по-наляво тази топка. Още един път виждаме удара. Той има тежък удар, има Наско Сираков, но и този рикошет можеше да оправи много неща в този матч. Само ъглов удар. След смяната ще видим и изпълнението на ъгловия удар. Излезе Емил Костадинов. Влиза Георги Йорданов. Как излезе двубоя през вашият поглед? Двубоя е много тежък, според мен. Мисля, че за сега се развива добре за нас. Какво точно говорихте в съблекалната, след като през втората част има видима промяна в играта на нашия състав? Казахме си някои грешки, които сме направили през първото по време и мисля, че това донесе до известен напредък в нашата игра. Добър смисъл. Смятате ли, че сме в състояние да преодолеем румънския отбор? Мисля, че да. Благодаря ви. Дано оптимизма на думите на Емил Костадинов да държи и за целия отбор. Матеуц потърси Радучойо. Тече 70-та минута на срещата. Още 20 минути до края. Казах в края на първото полувреме, че това бяха 45 минути на румънците. Сега вече 25 минути на българския отбор. Събол не бе точен. Струва ми се, че излизането на Емил Костадинов ще принуди просто Любослав Пенев да излезе в по-предна позиция. Следенията, които идват за играта на Валенсия, че той отново навлиза в най-добрата си форма. Йорданов загуби. Можеше да не се оглежда Христо Стоичков за това дали е в засада. Нямаше сигнал на съдята Сьоренсен, помощникът на Микелсен от близката страна на камерите. Коко, ти каза нещо за мотивацията преди почивката. Българите, ако спечелят, могат само да минат преди Румъния. Тоест да бъдат трети. И така че нашите съперници имат значително по-висока мотивация. Но смятам, че така както играят, трябва да се борят. Трябва да се борят яко, както в този случай. Трябва някакви енергични мерки да се вземат за номер 11. В румънския отбор. Това е Матеуц, който напоследък вече 10-15 минути ръководи румънската игра, а не Хаджи. Балъков беше този, който можеше да постигне и нещо виртуозно. Адриан Попеско към Лопеско. Боби, да. Михайлов. Извинявайте, мисълта ми беше, че могат да се стабилизират малко нещата в средата на терена и в защита. Защото едно реми във връзка с многото приказки, които се изприказваха около този матч, би било великолепно.
Да, аз искам да кажа, че толкова непотвърдени приказки се изприказаха, че даже става неприятно. Влякохме се и ние, журналистите. Доста бяхме сигурни в победата на младежите, не се получи. А сега се говори само за пари от шотландска страна, от румънска страна. В спорта има и неща много по-важни от парите. Киряков! Оживление на трибуните. Киряков спечели въздушен бой. Малкият гигант. И сега Йорданов. Ето го човекът, който трябва да помогне най-много в средата на терена. Много тънко, много тънко. Искаше тук Йорданов да комбинира с Стоичков. И отново стопката е Матеуц. Хаджи. Радочой овладя към Домитреско. Балаков получи от Георги Йорданов. Средата на терена Хаджи. Тъчът е в полза на българския отбор. Минути и половина до края на мача. Това, което показва съдята Михелсен, не прави чест на нито един съдя с претенции. Можеше да пусне авантажно положение. Пенев и Красимир Борисов не могат да са спокойни. Йорданов. Дано да не се лъжа, но ми се струва, че Йорданов някак си внесе оживлението в нашия отбор. По-организирана стана играта. Вижда се вече някакъв мисъл. Стоичков. Стоичков. Не, нямаше никакво нарушение. Съвсем чисто овладя вратарят Лунг. Такъв искаме да виждаме Стоичков. Преди срещата разговарях с него доста надълго. Ще имате възможност утре вечер в спортен екран от 21 часа и 3 минути по втора програма да чуете този разговор, както и други интересни мнения. Стоичков бе категоричен. Не трябва да се дава никакъв повод да се говори с лош помисъл за българския отбор. Между другото, това, което според мен би следвало да се отбележи, е, че след почивката се стабилизира в значителна степен играта на нашата защита. Остават малко повече от 13 минути до края на този матч, ако датския съдия Михелсен не реши, че може да даде някакво продължение. Ето сега нова възможност за атака. Това е Балъков, бих казал неуморим към Стоичков. Лунг излезе, спря. Как ще продължи? Много добре щеше да стане, ако на мястото на Адриан Попеско беше Любослав Пенев. Матеуц.
Хаджи. Матеуц. Ах, не е хубаво. Домитреско. Лопеско. Хаджи. Като че ли си почиваше 10-15 минути, дали събира сили за финален штурм. Йорданов. Пенев. Янков. Хупчев ще вземе тази топка. Точно така, Йорданов. Отново Хупчев. Добре се разиграва тази акция. Стоичков трябва още малко да напредне. Стоичков искаше да потърси Сираков. Нямаше да бъде лошо и наляво да подаде. Сега Балъков с великолепна техника трябва да покаже и бързина. Преди да бъде фаулиран там на границата на наказателното поле. Свободен удар за български отбор. Подкрепление трябва да дойдат в атака. Там имаме високи играчи. Пенев, Наско Сираков, може би Златко Янков ще отиде. Балъков изпълнява директ, впрочем Йорданов директно обстрелва вратата на Лунг. Монтяно, няма кой да го пресрещне. Там трябва да скочи. Да, точно така, Младенов. Много добре овладя Наско Сираков. Тази топка и ще продължи неговата атака. Христо Стоичков е в центъра. Сираков, жалко е. Малко, може би един метър по-назад трябваше да бъде топката, за да я хване Христо Стоичков след тящ клон с глава. Ето, точно така трябва да се борят нашите футболисти, както Наско Сираков преди малко, а също така и Балъков. Хаджи. Осем минути и половина до края на мача. Един на един е резултата. Хаджи, това е много неприятно. Хаджи. Йорданов, мигновенно към Купчев. Силно изчистване. Стоичков, много добре овладя топката. Пак е у него. Пенев. Киряков спринтира отляво. Киряков, позволявам си да кажа, един от любимците на публиката. Балъков не можа да овладее както трябва. В нашата коментаторска кабина е господин Стоян Орманджиев, известен в миналото футболист и рекордьор като треньор по мачове в националния отбор. Ще ви помоля, господин Орманджиев, за една кратка оценка на този мач и въобще да сравните как вие бяхте в Румъния за мача с Швейцария, да си кажете мнението. Това, което ми направи много силно впечатление,
че и двата отбора играят сравнително по-слаби от предишните си мачове. Бях на мача Швейцария-Румъния и тогава бях възхитен от играта на румънския отбор. Швейцарците играха много силно, но те ги превишаваха във всяко отношение и заслужено постигнаха победата. Момент, че тук направиха грешка нашите бранители. Радочаев, хубаво, че Раков изчисти. Смятам, че днеска румънският отбор играе под това ниво, което го видях в Букурещ. Също мога да кажа и за нашия състав. Сравнявам го с мача с Италия. Бях възхитен от играта, тъй като имам предвид, че италианският отбор е също голяма класа. Бих казал по-голяма класа и от румънския отбор. Но и той днеска не е на голямо равнище. Общо взето, моето впечатление е, че мача не протича на голямо равнище. Може би причина за това е голямото смущение, което имат румънските състезатели. Пък и нашите не знам. Някои от състезателите... Нещо по-конкретно бихте ли искали да кажете? По-конкретно искам да кажа, че, например, някои от нашите състезатели, като Стоичко, Пенях и първото по време, особено Костадинов, не бяха на висотата, на което за този мет, за който говоря. Аз очаках повече от тях. 5 минути преди края, 6, бихте ли си позволили да прогнозирате? И както върви матча, според мен трябва равенство да се запази. Благодаря ви, дано да се запази. Стоичков, фаулиран от Лунка! Искам да поднеса така моите най-искрени съболезнования към щях да кажа голяма дума за съдията Микелсен, но виждам на повторението, че Стоичков като че ли се спъна след като Лунг беше паднал. Точно 5 минути до края на срещата. Разбира се, ако няма някакво продължение. Стоичков. Сигнал за засада имаше. Монтяно, Матеуц, Радочов далеч от топката фаулира наш състезател, съдята не видя. Много нервни минути остават до края. Нерден беше и целият матч на тези приливи и отливи. Лично на мен ми се искаше Стоян Орманджиев да потърси малко по-задълбочено причините за недобрите изяви през първото полувреме. На нашите футболисти, най-вече на нападението, за грешките в защита. Киряков получи от Раков. Атакува го Тимофте. Стоичков е свободен. Трябва да получи. Получи Йорданов. Много често поглеждам хронометъра си. 2 минути и половина до края.
Добър ход на Стоичков и тук трябва да има картон. Да, ето, жълт картон. За Георги Попешко и нашия Раков имаше един жълт картон преди почивката. За такъв важен, оспорван матч, само два жълти картона, нещо съвсем нормално. Впрочем, от коректния тон на играта съвсем не можем да се оплачим. Всъщност ние не можем да се оплачим и от целия матч, тъй като много динамични, напрегнати, интересни, емоционални бяха тези 90 минути на националния ни стадион. Лошото е, че при една такава контузия, при едно такова спиране на играта, вече времето става неуправляемо. Единствен съдята е този, който може да реши кога да даде крайния сигнал. Пенев продължава обаче. Йорданов, Пенев. Бълъко сгреши. Сега Тимофте. Към Домитреско. Не знам какво ще бъде заключителното изречение на Николай, но ако всичко завърши така, както е в момента, аз бих казал само едно. На играта не, на резултата да. Един резултат, който ни оставя с открито лице пред футболна Европа. Направихме това, което можахме, а може би и на това, на което е на състояние сега да направи отбора. Все пак да не забравяме, че тези момчета се събират само 4-5 пъти в годината и то за 2 дни. За по 2 дни. Пенев. Десет минути изминаха. И сега само Микелсен може да каже кога ще завърши този матч. Фаулира. Хаджи ще изпълни. Жълт картон за Георги Йорданов за това нарушение преди малко. Добра ли е тази топка за Стоичков? Смятам добра, много добро продължение към Наско Сираков. Стоичков е наляво, трябва да му подаде. Трябва, но още може би той ще владее топката. Изстрел! Намери възможност да шутира засада. Трима души в жълто. Близо две минути изминават. Виждаме още един път. Изстрела на Сираков. Стоичков. Пенев. Бълъков Пенев не стигна до него. Жалко, не стигна. Ето го и последния съдийски сигнал. Не ме интересуват никакви спортно-технически оценки. Доволен съм, че този матч завърши наравно и българите опровергаха всякакви намеци за уговорени резултати между двата отбора. Шотландия финалист. Българският отбор ще получи висока оценка в европейските футболни среди. Дано с този матч вече и той да тръгва
така. Драги зрители, добър ден от националния ни стадион Васил Левски в столицата. Ще наблюдаваме пряко предаване на телевизията. Безспорно най-интересния матч от 14-я кръг на шампионата на професионалната ни футболна група между столичните отбори на Левски и ЦСКА. Играчите са построени пред главната трибуна на стадиона. Ето техните имена. Левски, символичният домакин. На вратата Пламен Николов, 2 Хупчев, 3 Дартилов, 4 Пумпалов, 5 Банков, 6 Янков, 7 Ясен Петров, 8 капитана Наско Сираков, 9 Стоилов, 10 Илиян Илиев и 11 Георги Димитров. ЦСКА Велинов, капитана на отбора на вратата. 2 Емил Димитров, 3 Парушев, 4 Видов, 5 Дочев, 6 Кирилов, 7 Антон Димитров, 8 Праматаров, 9 Лечков, 10 Андонов и 11 Стоилов. Главен съдия Любес Спасов, негови помощници Борислав Александров от близката страна игрището и Стефан Чакъров, младоженци виждам пред камерата на нашата телевизия. Никой не ни е известил коя е тази брачна двойка, но това не ми пречи да им пожелая здраве и щастлив живот, много деца. Ще различавате добре двата съперника. Левски изцяло в син спортен екип. ЦСКА в бяло-червени шахматни фланелки, бели гащета и бели чорапи. Колегата Никола Ексеров преди срещата разговаря с някои от главните действащи лица. Прави ми впечатление, че картотекирал вече Борис Деркач, съветския футболист, е сред резервите. Специално за този матч не искам да рискувам с него, тъй като все още той не се е адаптирал към отбора и не е играл, само участва в учебно-тренировъчния процес. Това вероятно ще стане по време на самата среща, в зависимост от развоя и резултата, може да бъде използван. Но матча му в сряда ще бъде пълен, бих казал така, реванша срещу Черно море във Варна. Общо взето привържениците на Левски очакваха, след като се контузи Велко Йотов, неговото място да бъде заето от Вълков. Да, аз имах голямо желание да играе Вълков на този пост или в така установения стил и концепция на игра специално за този матч. Но има още оплаквания от едно стара травма, като не е напълно възстановен и не желая да рискувам да го загубя за по-дълго време. Като прибавим и отсъствието на Донков, страхувате ли се от толкова много кадрови проблеми? Аз никога не се страхувам. Аз мисля, че и всички тези, които ще влезнат в момента, са наясно по всички неща, които трябва да вършим, макар и за краткото време, в което работим заедно. Ще ви спестя това да ви помоля да правите прогноза. Да, аз не обичам да правя прогноза, но мисля, че независимо, че матчът ще бъде труден, психологически резултата може би ще бъде на наша страна и то положителен. Тъй като старши треньорът на ЦСКА Аспарух Никодимов бе много зает и напрегнат преди срещата, разговарях с един от неговите двама помощници, знаете, Стоян Йорданов и Цветан Йончев, на репортерското магнитофонче, гласа на Цветан Йончев. Господин Йончев, така като гледам вашия състав, вие нямате проблемите, от които се оплака Чико Дерменджиев? Да, наистина, в момента разполагаме с всичко, което е най-добро в нашия състав. Всички са здрави и готови за един хубав матч. Има нещо много интересно и тримата треньори на ЦСКА са горели в тази битка между двата отбора, докато вашия съперник не е. Това едва ли дава някакво предимство, тъй като е много трудно
онова, което чувства треньора, да се пренесе на, особено на млади състезатели. Но аз сметам, че повечето от нашите състезатели вече прегореха в битките с Парма и с Хамбургер и мисля, че не им липсва нито опит, нито самочувствие. Къде ще бъде според вас най-големия сблъсък на терена? Ами всички големи отбори решават съдбата на определени мачове в средата на терена и аз също мисля, че там се реши съдбата и на днешната среща. Няма да крия от вас, че Чико Дерменджиев смята, че победител ще бъде синия отбор. Нищо по-естествено от това, всеки тренер да желае победата за своя отбор, така както и ние желаем. И аз също смятам, че тя ще бъде за нас. Лек! Ноемврийският ден е като попоръчка за футболен матч. Слънчев, топъл, хубав ден, добър терен. Повече от 25 000 зрители според мен по трибуните на стадиона. Не може да бъде инак, макар че аз очаквах повече публика, тъй като и сега, както в много, много от предишните шампионати, Левски и ЦСКА отново играят дерби матч. От голямо значение, залогът е сериозен. При победа ЦСКА ще има най-малко 5 точки аванс, ако разбира се Ботев, Локомотив, Пловдив и Сливен спечелят своите срещи. Ако Левски победи, дистанцията се скъсява на 2 точки и това обещава крайно интересен шампионат. Вие вече чухте мненията на треньорите. Всички играчи на ЦСКА са здрави. И тези, които са на терена, са получили доверието на треньора Никодимов. Чухте и грижите, които има Динко Дерменджиев около състава на сините. Отначало още се завързва една, не мога да кажа ожесточена, но яка борба по терена. Безспорно, това са отборите в България, които могат да ни покажат не само голяма борба, но и добър футбол. И ние очакваме подобни неща в днешната среща. Ако се съди от съдържанието на материалите в брой 3 на вестник Левски, има стремеж отношенията между двата съперника да излязат от рамките на силното противопоставяне. И двата клуба да гледат на срещите помежду си, като на всички други матчове от шампионата. Това, разбира се, едва ли ще стане толкова лесно. Илиев има топката, не можа да бъде спънат. Великолепна пресечка към Сираков, ъгъл е голям. Сираков е спънат в наказателното поле и съдията Любе Спасов отсъжда Зуспа. Минутата е 7. Ето още един път пробива на Сираков, където беше застигнат от бранителя на ЦСКА и Дуспа. В споменатия брой 3 на вестник Левски имаше една хубава закачка между Наско Сираков и Велинов. Това са капитаните на двата отбора. Наско Сираков каза, че ще го разпечати. Велинов каза, че няма да допусне гол. Ето го сигнала Сираков. Велинов е победител в тази схватка. В 7-та минута Наско Сираков, голмайстора на Левски и на шампионата, пропусна да отбележи гол от Дуспа. Ето още един път. Наистина Велинов показа добър рефлекс, но и Наско Сираков с неговото изпълнение го облегчи до крайност. И така, ако може да се говори за психологическо превъзходство, в момента то е на страната на футболистите на ЦСКА. Лечков има топката. Казах ви, че Сираков е голмайстор с 10 гола. Лечков има 9. Днес ще има двобои между голмайсторите на нашето първенство. Не е точна игра на Ясен Петров. Нарушение, авантаж и аут.
главният съдия Любес Спасов, който в момента е, може би, с най-висок рейтинг от българските съдии. За трети път тази година получава международен наряд. Ръководи за втори път тази среща ЦСКА Левски. Първата бе през пролета на тази година. Тогава матчът бе равен 1-1. Между другото, аз може би казах, това са като че ли тримата най-добри наши съдии, които сега обслужват този матч на 11 декември в Ливърпул. Любе Спасов със същите помощници Борислав Александров и Стефан Чакъров от Велико Търново ще ръководят матча реванш от турнира на Европейската федерация по футбол между Ливърпул и Сваровски Тирол от Австрия. Илиев и нарушение на номер 4 Видов. Пред очите на Любе Спасов, приятелско разпостискане между двамата млади футболисти. Вярвам, че ако продължават да се развиват така в бъдеще, ще ги виждаме често заедно с националната фанелка. Стоилов изпълни. Велинов. 31 гола отбелязал до сега в 13 мача отбора на ЦСКА. 19 Левски. 9 гола е допуснала червената защита, 8 синята. Ето сега едно невнимание на Емил Димитров. Отново възможно за атака. Много добро центриране. Сираков можеше да поправи грешката си. Изпрати топката в фаул. На трибуните е весело, в дясно сините шалчета. Виждате още един път добрата позиция на Сираков. В ляво червените. Андонов. Притичва Дъртилов. И двамата възпитаници на Благоевградската футболна школа. На терена има още един от този футболен център. Това е Стоилов, номер 11 в отбора на ЦСКА. Емил Димитров. Между другото, ако сте чели съботния, вчерашния брой на Вестник Спорт, резултатът е ясен. Един ясновидец от Сандански, мисля Костадинов, посочи 3-1. Като резултатът щял да бъде открит от Наско Сираков. Той не може да направи това за сега. След това Лечков щял да вкара 2 гола. Един Емил Димитров. И ЦСКА ще спечели с 3-1. Ето го включването на Емил Димитров. И пропуск на Праматаров. На 3 метра от вратата. Като че ли малко височко му дойде тази топка. Но иначе позицията беше великолепна за откриване на резултата. Срещата започва в бързо темпо. Казах, хубави единоборства, да много продължава така до края. Борба в рамките на правилника. Трима играчи на сините участваха в сряда на матча срещу Румъния. От тези, които сега са на терена с червени екипи, нито един. Илиев. Наляво добре пласиран негов играч. Още по-добър ход намери Сираков. И това вече е 1-0. Сираков не се шегува. В 13-та минута резултатът е открит. Отново добра проява на Стоилов. Вижте как великолепно намира връхлитащия Сираков. Велинов не можа да се намеси както трябва. И 1-0.
за Левски. До сега нещата върват според това, което е видял ясновидеца от Сандански. Няколко пъти вече защитата на ЦСКА изпуска Наско Сираков. Персонално задължение да го пази, така както се вижда в тези вече 14 минути. Има Парушев. Парушев обаче явно е по-бавен от Сираков. Дочес не може да го покрива, тъй като има доста работа да се справя с атакуващите и Стоилов, и Ясен Петров, и Илиян Илиев. Преди малко жълт картон за Лечков. Между другото, искам и аз да се вмъкна в приказките на Коко Ексеров. Не му прилича на Лечков подобна проява, спъване отзад. Той е техничен футболист. Много често него го ритат и е подложен така на натиск от страна на противниковите състезатели. Просто на такъв високо техничен играч не приличат такива прояви. Дочес спечели двубоя с Ясен Петров. От другата страна, там където напада ЦСКА, острието Лечков се пази от Златко Янков, един неуморен футболист. Възможно за Петров в дясно. Добре атакува и премина през Лидов. Илиян Илиев ще изпълни. Ясен Петров. И топката профуча покрай левия стълб на вратата на Делинов. Още веднъж. Просто не можеше да намери обратния гол на вратата на Делинов Петров, тъй като и имаше много играчи, тя не можеше да мине от никъде просто. Ако си спомнете това, което казаха двамата треньори в началото на нашето пряко предаване, Сатан Йончев каза, че матчът ще бъде спечелен в средата на терена. До този момент става така. Просто халфовете на ЦСКА не се виждат. Докато и Илиев, и Янков действат много добре в средата на терена. Илиян Илиев сега. Само Сираков е в предна позиция. Илиев. Кирилов го атакува. Удар без особена сила. Видов. Ето сега Янков взял по-добра позиция от Лечков овладя. Георги Димитров е с топката. Добре игра Стоилов към Купчев. Осемнайста минута на срещата. Левски ЦСКА. Матч от 14-я кръг на шампионата на републиканска професионална футболна група. 1-0 след гол на Сираков в 13-та минута води Левски. Андонов и от него се иска повече до средата на терена. Лечков. Парушев бе тръгнал в атака. Георги Димитров и Емил Димитров. Тъч в полза на Левски.
Петров. Технично игра Янков. Дъртилов. И не можа да овладе Пумпалов. Видов далеч напред към Праматаров. Дъртилов, Янков. Енергично се включи Янков в атаката. Антон Димитров. Създаде се напрежение пред Пламен Николов, но без мощ, без сила. Видов на Дочев, Дочев. Праматаров греши,